имаме език, история. Много хора са проявили кръв за България, да има етнически цялостна. Да, Европа търси човешки ценности, но не се уважава достатъчно етническите. Образованието е един от похватите и от инструментите, чрез които ние може да потърсим някаква промяна. Не мога да си представя български родители как си кръщават децата с имена като Дейвид, Стивън, Джесика или Майкъл. Коя е темата на твоят флаг, с който се явяваш като кандидат за евродепутат? Твоята голяма тема? Те са три основни теми. Първата е да привлече младите хора да останат в България. Втората е майчинството и децата. Третата е спортът. На практика, какво се получава в България? Ние учим млади хора, обучаваме ги и те заминават като специалисти в чужбина. Защо не се връщат? Защото нямат реализация, нямат достатъчно голяма заплата. България е подставена пред избор да предприеме едни смели действия. Те ще се състоят в следното. Предоговаряне и изготвяне на анекс към договора от Лисабон, защото ние сме представени като един общ пазар. Системата на движение на капитала е едностранна. От България към Европейския съюз. Много партии паразитират или осребряват идеите на Атака. Езикът, на който ние комуникираме с вас, всъщност ние сме превнесли в Русия. И в първата българска държава, и във втората, с делата на видни български просветители. И това руснаците не го забравят.